said she told me so fine. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so fine. Хаго перна пост. О, хаго перна пост. О, че... Хеднеш, майка. Доджо, пушинг зад. Ноп, ноп. Пишу. Те кюринг ди усио. Не. Не, то сме фара. Пата, пата, пата. Айде на сайта са вече. О, не, пута, пута, пута. Айде. Пойми. Пойми! Пора към. Let's go, baby! Oh no! Бомбардировачката. Коби! Хе, бутако, папата! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ааа, софа.